така ми прибегна, за 22 декември. Принцът любима Ленина планета. Открита там някъде на майка, които вече забрави да се и чакате, няма да има просвети и знаете ли глупости, никакви мангалски и никакви изпуквания, само да ви уточня. Какво се случва на майте някакви календар? И почва да успе. Добре. Ами вижте сега, ще за нощя държавно. Пак ще говоря малко за 2012. Няма да избухне нищо. Но все нещо ще стане. Какво мислите за майка? Майка, какво? Гледали за звездите и са бълнували. И са там, са си записвали. Примерно голямата мечка, средната мечка, малката мечка. Да, господина, моля ви. Ами майка, ще ви съдиме. И така, господине, и така, дами и господа. И сега ще ви задам един въпрос. Моля! Мислите ли? Говорете! Мислите ли, че аптеките са потомки на майите? Няма!